Има една древна мъдрост, която казва, че няма нещо, което да е скрито и в един момент да не стане явно. Това важи най-вече за паметта, която, колкото понякога да ни изневерява, винаги истината излиза наяве. Особено истината в паметта бездавност. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с поредното издание на предаването. И когато говорим за няма нещо, което да е скрито и да не стане явно, тази максима със сигурност важи за личността, за която ще ви разкажем след малко. Един прославен български генерал, който незаслужено е забравен в междувоенния период, както и след 9 септември, и паметта за него бе възкресена едва в последните 20 години. Няма нещо, което да е скрито и да не е явно след време. Тази максима важи и за другата личност, за която ще ви говоря във втората част на предаването. Един от най-големите български атеисти на 20 век, който, забележете, е роден в семейството на християни, на евангелски вярващи хора. Самия той обаче става тотален атеист. За връзката, една много неизвестна част от биографията на вожди учителя, както го наричаха Георги Димитров, за връзката му с евангелските църкви, за това как да се родиш във вярващо семейство, може да станеш заклет атеист, ще си говорим във втората част на предаването, втората част на памет бездавност, която започва сега. Когато един човек е талантлив, той неминуемо проявява таланта си във всякакви обстоятелства, независимо в какво време и пред какви изпитания е изправен. Това, струва ми се, важи в пълна сила за генерал Владимир Вазов, представител на именития Вазов род, брат на именития български поет Иван Вазов. Самият той човек с изключителни качества и освен талантлив български пълководец, се оказва и много качествен кмет на София в междувоенния период. За този прославен български генерал и важна историческа личност от ново време ще си говорим сега, припомняме паметта за него, заедно с историка Радослав Симеонов. Здравейте! Здравейте! Кой е генерал Вазов, ако трябва с две думи да го обрисуваме, освен че е един от братята на Иван Вазов? Изкушавам се да започна нашия разговор с това, че мнозина бъркат имената на двамата вазовци. Генерал Георги Вазов, който е с 10-15 години по-възрастен от своя по-малък брат Владимир Вазов. Владимир е едно от, всъщност, осмото от 9-те деца на Минчо и Съба Вазови. И той върви наистина по стъпките на брат си, който е един от най-изявените наши полководци. Знаем какво е направил по време на Балканската война. Но Владимир Вазов не остава по-назад от него. На мен ми хареса това, което споменахте в вашия анонс, че Вазов наистина, Владимир Вазов наистина е изключително ерудиран, интелигентен човек, който през целия си живот изпитва жажда към знанието, към познанието, към науката. И ако този човек всъщност беше спортист, така позволете ми да се пошегувам, той сигурно ще бъде олимпийски шампион в наше време. Където и да бъде поставен, той винаги изпълнява с чест и достоинство това, което трябва да свърши. Той е изключително отговорен. Както пише в описанието си за него, неговата племенничка Вера Вазова, дъщерята на един друг от тези братя Вазови, на Петър Вазов, тя казва, че всъщност той е висок, снажен, че на лицето му е, лицето му носи отпечатък на сериозност, на деловитост, че той е лишен от излишни емоции, и той физически най-много прилича на своя дядо, бащата на Иван Вазов, чорбаджията Мирчо, всъщност Минчо, който де-факто знаем е прототип на чорбаджи Марко от романа на Вазов Под игото.
Тази отговорност на генерал Владимир Вазов, наистина трябва да акцентираме върху името Владимир, за да не се бърка с другия прочут брат, също генерал Георги Вазов, личи и в неговите животописни бележки. И да, аз предлагам да чуем едно от неговите откровения, свързано с, може би, една от най-важните страници от неговия живот, именно Дойранската епопея през Първата световна война. Девета пехотна плевенска дивизия вземаше големия и важен участък от левия бряг на Вардар до Дойранското езеро. Назначението ми за началник на дивизията ми възлагаше големи отговорности, но същевременно ми даваше възможност да приложа в по-широко поле придобитата опитност за командване на по-големи пехотни и артилерийски части. Основното познаване на позицията до най-малките подробности е от най-голямо значение за правилното разпределение на войските, за упорита и успешна отбрана. Това се постига с чести и непрекъснати обиколки, проверки и проучвания. Честото появяване там на по-горния началник има още и това значение, че по-долните началници са принудени да правят същото, а и войниците, като виждат своите най-големи началници на позицията, изложени на същите опасности, добиват повече вяра в тях. Много хубаво звучи, обаче, като се замислим, това за нишестоящите началници не е добре. Вишестоящият началник непрекъснато да идва на проверки. Аз мисля, че и в началото неговите войници не са го обичали особено. Когато пък се налага да копаят под палещото слънце на Дойран, окопи, траншеи, блиндажи, докато в същото време войниците от съседни дивизии се пощат на слънце, те трябва да копаят в това време. И наистина аз съм бил в казармата и знам каква е била тяхната реакция на недоволство по адрес на своя командир. Но оказа се, че това е била животоспасяваща операция. Доказателство, за което са бъклиците с ловешка ракия, троянска ракия и баници, които генерал Вазов е получавал след края на войната от вдовиците, от всъщност жените, съпругите на тези мъже, които благодарение на него не остават вдовици и съхраняват своите съпрузи. Защото това, което прави Вазов, мисля, че в българската история няма друг наш военачалник. Може би генерал Колев до известна степен мога да пусна така един паралел между двамата. По същия начин милее за живота на българския войник, така както го прави и генерал Вазов по-своему. И като казахте милее за живота на българския войник, няма как да не пусна още един отказ, точно грижата му за войниците, които изнемогват на фронта. Запасите в дивизията намаляват всекидневно и ако продължава така, т.е. да получаваме недостатъчно количество брашно, то наскоро действително ще настъпи глад. Облеклото е негодно, обущата липсват, много войници са почти боси. А времето е влажно и студено. Войниците на позицията са постоянно под гнета на неприятелски огън. Тежка е задачата на началниците в подобни случаи, когато трябва да се поддържа духът и дисциплината при такива условия. Войната е едно изпитание за годността не само на войската, но и на народите. Нашата войска се показа достойна във всяко отношение, обаче тилът, тиловата интелигенция, се показа покварена, егоистична, алчна за богатства. У нея липсва чист патриотизъм. Пари, пари иска тя. За съжаление, май звучи в известна степен актуално. Тези впечатления, които току-що успяхме да чуем на генерал Вазов, всъщност той добива по време на една своя отпуска в София и тогава ясно в неговото съзнание се прокарва контраста между това, което правят неговите войници на фронта и това какво прави софийската интелигенция. Той даже казва, че някои хора тук не разбират дори, че има война. Докато в същото време нашите войници жертват и рискуват живота си. И той съзнава, че това е един от факторите, който ще демотивира в последствие армията и въобще войника да си бие. Той много добре разбира какви са рисковете, които носи една такава обстановка в страната и, за съжаление, е бил прав. Освен това, аз мисля, че когато говорим за генерал Вазов, не бива само да съсредоточаваме вниманието си върху емблемата, звездния миг на неговата кариера,
и това е, разбира се, отбраната на дорианската позиция. Тя се е превърнала в наше време в един от символите на българската бойна слава, но някакси би било ограничено и едностранчиво нашия разговор да го сведем само до Дойран. Въпреки че там лъсват, така се открояват някои от най-характерните негови черти като, като командващ на войските. Първо, че той има изключителен авторитет сред своите войници. Второ, той е изключителен професионалист. Той може би един от най-добрите артилеристи в България. И той го доказва с поведението на своята дивизия. Заедно с това той не си е губил времето, защото усъвършенствайки себе си като военен, той се обогатява с чуждестранния опит по инженерно-фортификационните дейности. И той прави нещо немислимо, което никъде другаде в България не го правят нашите командващи. До известна степен, може би, само един паралел бих пуснал с генерал Кантарджиев и неговата отбрана на Серетския фронт. Но забележете, това са войници от едно поколение, бих казал. И Колев, и Кантарджиев, и Тошев, и Жостов. Всички те са родени през 60-те години на 19 век. Това е златното поколение офицери на българската армия. Онези, които изнасят на плещите си войните за национално обединение. Онези, които превръщат тази армия в една безупречно смазана машина, която е пригодена да бие противника навсякъде, където и да го хване, където и да го срещне. Вазов в това отношение е изключителен и безпощаден първо към себе си и после на строк към себе си и после към своите войници. Освен това, на мен винаги ми е правило впечатление, че 18-та година, когато част от българската армия е обхваната от деморализация, така призивите на тесни социалисти, дружбаши започват да дават резултат. Войникът е разколебан, той иска да обърне оръжието срещу управляващите в София, иска да се върне да събере реколтата от своята нивичка. При Вазов, в неговата 9-та плевенска дивизия, няма такива настроения. И когато при един разговор с главнокомандващият го предупреждават, че се очаква на 1 септември войниците да откажат да воюват 1 септември 1918 година, Вазов категорично заявява: при мен това няма да го има. И пак се оказва. И как успява? Ами, успява. Един от методите, които той прилага, е, че всъщност, когато бъде заловен някакъв позив, с който войниците се призовават да хвърлят оръжие, Вазов го изчита пред всички войници, той не го крие, и им говори, но им говори бащински, като акцента в неговата, така, неговата реч е всъщност, че ние досега всичко това, което сме постигнали, струва ли се да го зарежем само заради някаква пропаганда? Струва ли се да поставим на риск живота на нашата родина? Струва ли си да бъдем толкова малодушни в края на тази война? И някакси той успява да пребори умовете и сърцата на своите войници. Успява да ги вдъхнови. Там няма антивоенни настроения. Забележете. Това е наистина изключително тежка година. Даже когато пристига един български министър на посещение в на предорианските позиции и когато вижда окъсаните български войници без обувки, нали, без дрехи и така нататък, той казва: вие нарочно ли ги избрахте такива? Вазов му казва: такива са всички. Това е положението. И въпреки всичко, Вазов успява да удържи Дойран до края на войната. Вазов успява да удържи Дойран не само благодарение на това, че той е изключителен командир и психолог, но и благодарение, както вече стана на въпрос, на мерките, които той предприема, за да укрепи дойранската позиция. Той там прави една дълбоко ешелонирана отбрана. Пет позиции, ще рече? Пет позиции една след друга. Това ще рече, като всяка една от тези позиции е снабдена с окопи, които окопи са с пълен профил, т.е. там може човек да ходи спокойно, без да се подава навън. По тези окопи. Да, дълбоки окопи, да, с пълен профил се казват. Освен това, по тези окопи са изградени блиндажи. Изградени са укрития, които са предназначени за прикриване от, забележете,
огъня на тежка артилерия и авиация, защото в битката при Дойра, решителната битка през септември, позициите на нашите войници са обстрелвани и от английската авиация. И тази битка много щеше да прилича на битка от Втората световна война, ако се беше изпълнило и другото намерение на англичаните да докарат танкове. Защото е имало такава нагласа и Вазов е взел превентивно мерки и срещу появата на танкове. Между другото, това е човек, който мисли напред. Естествено, няколко хода напред, като добрите шахматисти. Освен това, Вазов е предугадил, че ще се наложи на неговите войници да воюват и в условията на газови атаки. Тази прословута голяма битка, голяма епопея при Доран, тези тридневни, четиридневни боеве, там минават в условията на 9 газови атаки, които не предизвикат почти никакви поражения сред нашите войници, защото те са отровен газ, отровен газ, и двете страни използват. Се. Ние също в един момент използваме, но англичаните го пускат 9 пъти, пак повтарям, и той няма почти никакви поражения върху личния състав, защото нашите войници са подготвени да имат действат в такива условия. Не само имат противогази, те знаят какво да правят. Тоест, това е оттренирано, това е отработено. Тоест, както се казва, ще повече под в тренировките и подготовката, по-малко старата суворовска максима. Да. Да чуем така, това, което той споделя за значението на Дойранската епопея. Единствено на Дойранската победа се дължи, гдето България бе запазена от вражеското нашествие на Гърция и Сърбия, катастрофалните последици от което нашествие за целостта и дори за съществуването на нашето отечество не могат да се предвидят. Подвигът на 9-та плевенска дивизия спаси България от страшно унижение и гибел. Спаси нейната чест. То човекът прочете тези неща, му става тъжно, защото, за съжаление, Дойран е финала на нашето участие във войната. Знаете ли, аз го наричам мрачен триумф. Защото това е един изключителен успех, на който ние дори нямаме време да се зарадваме. Защото когато Вазов отблъсква английската, поредната английска атака и противника обезверен отстъпва, защото той просто няма физически сили да продължи, две от четирите английски дивизии вече губят напълно своята боеспособност, тогава той телеграфира на нашето командване да настъпваме към Солон. Обаче, за съжаление, отговорът е не. Отиваме да преговаряме и да капитулираме. Не, защото вече настроенията са други, защото пробива при добро поле е факт. Въпреки, че Вазов е имал в главата си план как да се действа дори в условията на пробив при добро поле с флангови удари на нашите армии, които се намират отстрани добро поле, да не, само да напомня, че от едната страна е 100 000 армия, командвана от генерал Кантарджиев, а от другата страна е неговата плевенска дивизия, които с концентрични удари са могли да нанесат железен удар върху пробилите фронта при добро поле французи. Но няма политическа воля, за да бъде изпълнена тази операция, но това щеше да удължи агонията, щеше да продължи войната и не се знае как щеше да завърши това, защото Първата световна война България губи не защото тя не печели своите битки, а защото централните сили губят войната. Така че това щеше да бъде птичка, която няма да донесе пролет. Но кой знае? Така или иначе, битката при Дойран, победата, нашата победа при Дойран, както той сам го отбелязва, има изключително голямо значение за това, че България излиза с чест от войната. И аз не искам да мисля какво би се случило, ако бяха пробити нашите позиции при Дойран. В страната щяха да нахлуят съглашенски войски и тя щеше да бъде окупирана и третирана злощастно, като една наистина окупирана държава. Той това, самия го казва. Това не се гърци и сърби да нахлуят, точно така, това не се страшно. Случва благодарение именно на 9-та плевенска дивизия. Но искам да кажа и още нещо, защото обикновено в нашата историография така се набляга на участието само на тази дивизия. В защита на Дойран, в отбраната на Дойран има и други части, които ние сме длъжни да ги споменем. Това са два полка от 11-та пехотна македонска дивизия. Те също дават своя дан за тази отбрана, която наистина здрава, стоманена, която Вазов успява да изгради.
Освен това, на мен ми се искаше, когато си говорим за Вазов, да споменем и някои други неща, които характеризират неговата личност, защото някакси на заден план остава в неговата биография блестящото му участие в Балканската война. Знаете, там по време на войната всъщност неговия брат Георги Вазов успява да превземе Одрин. И някакси сравнено с големия успех на брат си, това, което генерал Вазов прави, изглежда много скромно, но то наистина е също достойно за уважение. Генерал Вазов командва 4-ти артилерийски полк по време на Балканската война, който участва в състава на 1-а Софийска дивизия. Той води срещен бой при Гечкенли, още когато влизаме в, на територията на Османската империя, благодарение на прекрасните действия на заградния орган, който води неговата артилерия. Той всъщност предотвратява страшно много жертви сред пехотата. Той е виртуоз на артилерията. Това, което е генерал Колев на конницата, това е генерал Вазов на артилерията. Мисля, че паралелът между двамата е много удачен. Те страшно много си приличат, даже и по, ако щете, още един елемент в тяхната биография, и това е, че и двамата се запалват по това да поемат пътя на професионалните военни точно в страшните дни на сръбско-българската война, когато съдбата на България е поставена на карта. Но и двамата искат да участват в тази война. И двамата правят всичко възможно и това предопределя тяхното бъдеще. Не случайно през декември 85-та година Вазов завършил 6-ти гимназиален клас, постъпва в военното училище и го завършил 4-ти по успех от 163-ма нали, негови колеги от 8-я випуск на Българското военно училище. И всъщност, когато говорим за Вазов, много хубаво, че припомнихте, макар и връщайки се назад в неговата биография, голямото признание, което всъщност май много малко наши генерали след войната получават. Онова прословото гостуване на генерал Вазов в Англия за годишния конгрес на британския легион. И за съжаление, тук, уважаеми зрители, ще трябва да ви разочаровам онази крилата фраза «Свалете знамената, минава генерал Вазов, герой от Дойран». Дойран всъщност не е изречена. Какво е изречено, вижте сега в цитат от неговите животописни бележки. Когато доближихме до влака, пред вагоните бе построена една почетна група от британския легион с декорации при 29 знамена. Делегациите от всички държави минавахме покрай легионерите, които даваха почест с навеждане на знамената. Като минавахме пред тия бойци от фронта, генерал Хамилтън, който ме придружаваше, извика високо. Гледайте, това е генерал Вазов, който беше наш противник на Солунския фронт, а сега е наш много добър приятел. През време на конгреса на британския легион в град Бъкстън, председателят на конгреса майор Годли, когато дойде моят ред да поздравя конгреса, каза: «Ще дам думата на българския генерал Вазов. Той е от малкото чужди генерали, чието име фигурира в официалната ни история». При много други случаи бях предмет на голямо внимание и почет. Защо? За моята скромност ли? Не. В мое лице англичаните отдаваха заслужена почет към 9-та пехотна плевенска дивизия. И прославен, обаче и скромен. Аз мисля, откъде това разминаване? Това... Защото то наистина много хубаво звучи. Англичаните, които ни побеждават, обаче които цели предах от генерал Вазов, да кажат: «Свалете знамената, минава героя от това Дойран». Е церемония, която се прави при влизането на всеки официален гост. И Вазов като такъв също е, има право на подобна почет. Но аз мисля, че има други два елемента, върху които никой не обръща внимание. Единият току-що беше споменат. Председателстващият заседанията на, на този форум, майор Годли, казва нещо, което наистина е уникално. Това е, че Вазов завинаги ще остане. Той е един от малкото военачалници, който завинаги ще остане в английската история. Генерал, нека, противник, нека да го довърша. Защото той е победил английската армия. И Англия, като една държава без комплекси, има доблестта да го каже. Има доблестта да го заяви. Другото, което прави много сериозно впечатление, е, че неговият противник тогава на фронта, генерал Милн,
въпреки разклатеното си здраве, отива да посрещне лично Вазов, което не го прави с останалите. Ето два детайла, които са много по-значими от това вдигане на знамената, върху което ние се фокусираме и си мислим, че кой знае какво. Има други факти, които доказват уважението към Вазов. Това е почет към български генерал, каквато няма към каквато други, които случат. Каквато не е оказвана никога. Знаете ли, тази победа, всъщност българска победа и уникална английска загуба в Първата световна война, се изучава в последствие многократно от английските военни академии. Защото великите държави се учат от своите грешки. И тук е отчетено, нали, по какъв начин Вазов успява да победи огромната колониална английска армия, която е мачкала по целия свят войски и изведнъж някакви диваци, както така ги мислят от начало на Балканите, селяни готвачи, орачи и копачи успяват, нали, да спрат устрема на гордите албионци. Ето това е. Това е нещо, което ние наистина трябва да знаем и да си гордеем и да отчитаме, че е направил генерал Вазов в нашата национална история. Изключителен военачалник. Освен това, аз и още нещо искам да кажа за него, защото той остава в историята и като кмет на София. Точно за това исках да ви помоля, но преди да продължите за кметската част от биографията му, да чуем една наистина уникална реч при неговото избиране за кмет през 1926 година. Ползвам се от случая да кажа, че всички бивши общински управления са имали желанието да бъдат полезни за гражданите и за София. Ние трябва да им бъдем признателни и да продължим тяхното дело, да го довършим като благородна амбиция, да направим нещо повече от тях. Трябва да се въведат някои реформи в службите с цел да се постигне по-голяма експедитивност, бързина в работата, за улеснение на гражданите и много други работи. Пред общото благо на столицата ще замлъкнат партийните и частни интереси. Ние всички трябва да се почувстваме като софийски граждани с еднакви общи интереси, с еднакви задължения. Ще трябва да си подадем дружно ръка и на дело да осъществим, да покажем хубавият девиз – съединението прави силата. Столицата е една малка държава, а ако така при сърце се заловим за работа, бъдете уверени, че ще се създадат условия, при които нашата млада столица не само ще расте без да старее, но тя постоянно и бързо ще се разхубавява, та да служи за пример не само на другите български градове, но и на градовете на чуждите държави. Всъщност, без претенции, Вазов наистина го прави това нещо. И ако Вазов... не е, и не само Вазов, но де-факто София, ако не бяха бомбардировките, щеше да бъде един наистина прекрасен европейски град. Вазов прави страшно много за нейното облагородяване, защото София е била занемарена след войните. И имала нужда наистина от една здрава ръка, която да оправи нейните финанси, която да подобри инфраструктурата, да оправи пътищата, канализацията. Той прокарва вода, прокарва водопровод. Ток, нали, водопроводи, електропроводи, строи градини, строи най-различни обществени сгради. И София наистина придобива съвсем друг европейски изглед. И Вазов е чужд на партизанските страсти, макар и той да е бил кмет от демократическия сговор. И още нещо, ако ме позволите, искам да кажа, че последните десетина години ние започнахме да възраждаме паметта към този човек, който незаслужено дълго време е бил оплюван или най-малкото поне държан в неведение и незнание за поколенията. Да, той като софийски кмет много неизвестен, ако също, не беше да, Елинка Бояджиева, Бог да я прости, директора на Музея за история на София, една малка книжка «Лой над кмет» и до там. Все пак поне има един квартал на неговото име, докато когато човек посети Дойран и види руините на това, което е било съградено от него, види осквернените български военни гробища, не може да не го обхване една тъга, че ние наистина не знаем да почитаме нашите герои. А в същото време гробищата на англичаните са безкрайно добре уредени, а нашите са осквернени. Защо?
Има отделно... все пак почет към него. И почета към него започна да, едва преди през последните години. 2012 година с предоставяне от Министерството на отбраната гилзи, от които беше използван месинга, за да, да бъдат направени два бюст паметника на двамата братя, Георги и Владимир, в Сопот. А след това бяха открити в Тетевен, в Троян, нали, в Рибарица, където е неговото така последно место живелище, където той всъщност умира. Така че започнахме постепенно да се научим да почитаме паметта на Вазов и, разбира се, последно това беше прекрасният паметник на 9-та пехотна Плевенска дивизия. Може би най-красивия български паметник, който е строен през последните години. И слава Богу на мястото на един социалистически паметник. Много ви благодаря за този разговор, за това, че успяхме, макар и в ограничен брой минути, да маркираме тази невероятна българска личност, която, дай Боже, да има повече такива като генерал Вазов. С това първата ни среща, първата ни част завършва, уважаеми зрители. Ще се видим отново след рекламите.